Искате ли заедно да си направим една терапия, тъй като аз от 2 месеца се опитвам да си направя на моята коса, но тъй като нямам време, си ходя така без терапия. Така че сега ще ви покажа, смятам, че ще ви бъде интересно. В момента съм подготвила косата си, тъй като смятам да си правя ботокс терапия. Преди това, последната терапия, която съм си правила, това е нанопластиката, най-новата ни терапия, която е вече около 7 месеца на моята коса и е време, разбира се, да я освежа с нова терапия. Така че днес ще си направя ботокса. Подготвила съм си косата. Косата е измита 2 пъти с дълбоко почистващия шампуан, който е задължителен преди терапиите, за да може да отвори косама и да го подготви за терапия. Така че аз съм го направила това сутринта, за да не губя време, тъй като след обяда имам клиенти. Така че подготвила съм си косата. В случая, когато се прави кератин или нанопластика, косата трябва да бъде суха на 100%, но тъй като аз ще си направя ботокс, ще я навлажня с вода, ще я напръскам, тъй като при ботокс е задължително косата да бъде мокра, т.е. влажна на 80%, или в случая просто да я подсушите с хавлия след измиването. Аз, тъй като съм вече с суха коса, ще си я намокря, за да може терапията да се получи по най-добрия начин. И така, нека да започваме. Ето косата, това е състоянието ми в момента. Измита е само с шампуан и е подсушена, без преса, без четка и без да се слагат никакви стилизиращи продукти, без кристали, без спрейове, без термозащити, нищо. Косата трябва да бъде изцяло чиста, така че да започваме. Топката на косата, както ви казах, ще я намокря. Така, аз съм готова с цялата коса, намазана е и сега така трябва да изглежда. Между другото, не трябва да се прекалява с продукта, както ви обясних. И както виждате, косата започна да става супер еластична и лъскава, защото ботокс се действа като филър на косама и попълва всички увредени участъци. Така че за това избрах тази терапия в